Ленево е само на 3 км от пистата, от която ще излитат и кацат самолетите. Извън учението тя се използва като полигон за начинаещи шофьори. Много от местните хора или въобще. Това се знае. Нека хубаво е да има енигма дори в политиката, защото в крайна сметка това води до повече полемика и до по-голям интерес. Тук приключва днешният ни разказ. Сега вечерта вече спокойно може да настъпи. И не забравяйте, утре Професионалният тенис няма значение дали си уморен, дали нещо те боли. Това, което си иска от теб, е всеки път, когато излезеш на корта. Come back. What you like to be? Guardiamo strategazione, un po' di... Marca, blink. Memphis.